се случвало фалшифициране на розовото масло чрез смесване с други масла от етерични култури, здравец, зелена и ниска трева. Ярунов прави тази лаборатория и налага строителни хипермаркети на Мастер Хаус, Конкурсенски градник, Белс, BCI, Биолент в България, UMT, Трон, Гранд Хотел Княз Павел и Хотел Диана Мар Павел Мания, Кастамоно, България.
следващата година далеч извън пределите на България. И не случайно ние избираме своята царица Роза, която само след секунди ще ви представим. Изключителните момичета и тази година са лицето и красотата, който Казанлък, разбира се гордее. Знаете за много от символите на Казанлък, но един от тях са неизбежно тези красиви момичета. Дами и господа, и нека да започнем с вашите аплодисменти, защото за нас е огромно удоволствие да ви представим царица Роза. The Queen Rose 2024, Неделина Неделчева and her runners-up Елена Николаева and Мариан Григорова. Около невероятната царица и нейните подгласнички летят красивите пеперуди от красавиците от конкурса Царица Роза, прелестни, прекрасни казанлъшки рози. Дами и господа, пригответе се да аплодирате и малките принцеси на розата от детските градини, които вчера подариха своя спектакъл "Принцеси на розата". С ръководителите си Надежда Цочева, Гергана Палиева и Виктория, а ето и нея, Царица Роза. И нека всичко, което тук насетне носи, е ефирният аромат на Роза Дамасцена, а вие бъдете готови отново с вашите аплодисменти да посрещнем царица Роза Неделина Неделчева и нейните подгласнички Елена Николаева и Мариан, които пристигат след като поздравиха всички гости на Казанлък и долината на Роза Дамасцена. И разбира се, това ще бъде ароматът, който ще шества също при нас по време на целия ден. А не забравяйте, че всички вие, всички ние сме част от тези незабравимите 121 празници на розата в Казанлък. Голямото шествие, голямата група на Иван Хаджиенов. Заповядайте, давайте напред всички заедно. Те имат успешно отделение, браво! От всичко те успяват да сътворяват чудеса, бъдещите техници и нека да посрещам облечени с много тематични костюми, дами и господа, представителите на основно училище. Жилище управител Нели Бонева, центровете за настаняване от семейен тип и защитено жилище управляване от фондация Суидер предоставят качествена грижа за деца и младежи вече 10 години на територията на община Казанлък. Нека да наблюдаваме и тяхното преминаване. Център за социални грижи Оптима също преминава при нас. Ето ги отново всички онези хора, които се грижат за това Казанлък да бъде все по-очарователен, все по-красив. А сега готови ли сте да започнем и с посрещането на нашите невероятни училища в Казанлък? На база професионализма на учителския екип и всички деца излизат много добре обучени оттам. А вие се пригответе с вашите аплодисменти, защото продължава това уникално дефиле, най-голямото улично дефиле в България, посветено на нея, на царица. Добре дошли още веднъж на всички официални гости, приятели, гости от близо и далеч. И така, готови ли сте с аплодисментите, защото те продължават за всички представители на казанлъшките училища. С поклон към розата,
почит към най-красивото цвете. Красотата на Казанлък продължава да дефилира пред всички вас. Деца, малки и големи се включват в този уникален по рода си празник и това го има в сърцето на всеки един казанлъчанин. Тук пред нас вече са Средно училище Екзархант им първи. Разказват на целия свят за нея, за цариците на розата. И ние до ден днешен се борим за това. И както чухте в началото на шествието, успяхме да покажем на цяла Европа и на целия свят, че продуктът, който е най-чистият и силен продукт от природата, е българското розово масло. Една битка, която подаде кмета на Казанлък Галина Стоянова, намери много съмишленици, успя да открие нови приятели, но в крайна сметка отново Казанлък, долината на розата и тракийските владетели направиха това, което... Свети Таисия и Хилендарски вече са пред нас. Нека да ги чуем! Очакване на професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм в Казанлък, които отново и тази година ще се представят по различен начин. Ето ви тях, цветни и изключително атрактивни. Електронна търговия, екскурзоводство, обслужване, ресторантьорство. Едва ли някой може да си представи съвремието без тези професии, които се подготвят именно в това. Група, които минават тук покрай нас. Веднага след тях идват, между другото, представители на един невероятен престижен клуб по айкидо в град Казанлък. Нека да наблюдаваме и тази невероятна демонстрация. А и народите, разбира се, изразени с всички позитивни чувства. Заповядайте, училище Чудомир. Нека да чуем аплодисментите ви за училище Чудомир, което също идва. Аплодисменти за него. Профилирана гимназия Академик Петър Стайнов, Казанлък. Заповядайте и вие, червени охранни рози. Готови ли сте за атрактивното посрещане на Националното училище по пластични изкуства и дизайн Академик Дечко Узунов в Казанлък? А това са художници, дизайнери, лютиери от национално... Заповядайте и вие. Изключителни професионалисти, които не един път са представили долината на розите, Казанлък със своите невероятни проекти. А може би вече виждате толкова в оранжев пушек. И така, готови ли сте сега пък за нещо наистина, което си заслужава да аплодитме, уважаеми дами и господа, защото започва представянето на спортният блок на нашето уникално шествие. Спортът е начин на мислене, начин на живота, защото тя също е дългогодишен възпитаник на спортната и художествена гимнастика в град Казанлък. Така че това беше съвсем очаквано събитие, което тя правят обучение с най-високо поставения сенсей от Япония, който пристигна и избра да бъде тук в долината на розите заради тях, за да ви невероятните възпитани. За да направи своето обучение по карате-до в България. Ето ви тях, но те ще извървят своя път към черните колани, символ на дисциплината и на почтения път в живота. Аплодисменти за клуб Почори Доджо, карате-до Казанлък.
председател Христо Добрев представя се на национално международно ниво и равнище. Заповядайте. Туристическо дружество Орлово гнездо с председател Жели Желев и клуб ориентирано Орлово гнездо 1957, председатели Христо Ангелов. Благодарим ви, много сте шумни. Христо Ангелов само преди дни е част от почетната книга на Казанлък. Нека да го аплодираме. Той е в края на колоната на туристическо дружество Орлово гнездо. А сега много шум за тенис клуб Казанлък, дами и господа. Защото това е най-младият клуб с председател. Ария ще ни потанцуват малко с техните шарени топки. Ето ви и тях чакат настроението на Казанлък. И разбира се, от здравето, защото Ваня Шишкова е един от посланниците именно на здравословният начин на живот, който сега демонстрират. Благодарим ви, момичета. А сега нека да посрещаме и клубът по йога, усмихнат от цвете, с председател Светла Разова, която ни дава баланс и хармония и за ума, и който сме кръстили сцена за веселие. Наслада, която създава изкуството, е несравнима и не само аромата на божествената розова сцена. Днес е празникът на Казанлък. Нека днес Казанлък е сцена. А сега готови ли сте за много аромат, който ще ни каже здравей на празникът на розата от Alta Oils? Световно известен дистрибутор, който доставя натурални етерични масла и от десетилетия си партнира с български фирми, внасяйки розова вода, розово масло в значителни количества. Няма как да не го усетите, ето го и него, но това е част от ароматната розова вода, която ще ви разхлади. Председател на клуба Николай Байнов, който виждате в началото. Това са участници, облечени в униформи от всички епохи, които ще имате възможност да видите сега. Ето и дружество Традиция. Членовете на клуба притежават дрехи, точни копия на автентичните облекла на българското опълчение. Военни униформи на руски офицери, униформи от Първата и Втората световни войни. Оръжията, с които разполагат, са пушки, пистоли, саби, ножови и ятагани от преди 1900 година. Те с любов са реставрирали абсолютно всичко, което демонстрират пред вас. Веднага след тях тракийско дружество Капитан Петко Войвода, създадено през 1914 година от Петър Ферелиев, дългогодишен председател Костадинка Димитрова. Към днешна дата председател София Дончева. Нека да аплодираме Общинския театър Любомир Кебакчиев, дами и господа, които се отправят към централната трибуна и чакрата на царица Роза. Част от настроението, част от емоцията на Казанлък е Общинския театър Любомир Кебакчиев, който черпи енергия, разбира се, от долината на Роза. Ето ги още представителите на читалище Жар. И Народно читалище Пробуда село Копринка са заедно с тях. А нека да посрещам и фолклорната група от Джанго, Република Корея. Те изпълняват и музика от района на Джуанганг и изпълняват традиционни корейски народни песни. Аплодисменти за тях. Китайски културен център София, държавна организация, създадена от Министерството на културата и туризма на Китай. Аплодисменти за София, да.
Със следващите, които ще преминат през нас, образователен и културен център към Софийския университет Свети Климент Охридски, част от глобалната мрежа китайски образователни институти. Аплодисменти сега за гостите от Дидимотика, Гърция. Още от януари 2010 година в Дидимотика от групи млади хора бе основана културно-фолклорната асоциация Токастро, с желание всички членове на асоциацията да си сътрудничат с местните органи и сдружения. Ето ги и тях, приятелите ни от Дидимотика, Гърция, със своите уникални костюми, които демонстрират при нас. Те винаги са част от всички празници на Казанлък, а приятелството между двата града и държави остава неизменно. Още едни дългогодишни приятели на град Казанлък от Северна Македония, град Печани, декорен ансамбъл Любчо Сантов, символ на македонската култура, посветена с най-ценното и най-старото опите на македонския народ, оцелява, работи и подхранва оригиналния фолклор за около 50 години. А сега нека да обърнем внимание на следващия блок, който ще посрещнем с вашите аплодисменти, а това е съкровището на българският национален фолклор. С огромно удоволствие очакваме вашите аплодисменти за детско-юношеския фолклорен танцов състав Арсенал от Дома на културата Арсенал в град Казанлък. Съчетава в себе си традиция от 1984 година и в школа, която е пленила не само България, но и вече най-добре посрещнатата в Япония, без която не преминават нито един от побратимените градове фестивали, които участват именно в тях. Казваме здравейте и на детска танцова школа Трепетлика към Народно читалище в Родена Искра 2000 град Казанлък с ръководител Ванеса Басанова. След това фолклорна група Тракия към Народно читалище в Родена Искра 2000, създадена от 80-те години от Станка Чакърова. Най-дългогодишният ръководител е Мара Христозова. Нека да се порадваме на красотата на българския фолклор и да посрещнем с вашите аплодисменти Народно читалище Любен Каравелов и техните представители. Аплодисменти. И от Бузовград ни носят от най-ароматните бузовградски рози, дами и господа. Продължаваме с Народно читалище Зорок 1902. Голям. И веднага след тях Народно читалище Христо Ботев от село Розово. И няма как от Розово да не минат и да не разпръснат отново от красивите рози до местена сега. Продължаваме с Народно читалище Просвета 1902, село Средногорово. Ето и читалището в село Ясеново, където през вчерашния ден направиха наистина уникално преживяване за всички с розовера, който подариха на гостите на Казанлък. И отново очакваме кукерите, готови ли сте за тях? Кукерска група към Народно читалище Освобождение 1884, село Шайново. А кукерите и водят своето начало още от древните тракийски времена, така че са на разделна част от долината на розите. От аромацията Роза Дамасцена и благодарим ви за настроението и поразете всички да запомнят този аромат на Роза Дамасцена. Народно читалище от Тейт Пейки 1905, село Горно Черковище. Заповядайте и вие. Много сте хубави, светли, розови. Но в абсолютен унисон с днешния празник. Благодарим и на вас честития празника. Продължаваме напред и нека да чуем вашите аплодисменти за читалище Петко Маново 1932, а те са представители на село Долно и Дворово. И вече са готови за кукерите, които идват и първите шумни такива са част от Народно читалище Светлина 1904. Това са село Дунавци, община Казанлък. Нека отново да
да прогоним злото и да сме очакване на доброто в долината на розите. По екстравагантен начин читалище Просвета 1902 село Средногорово, община Казанлък. И нека да аплодираме водачът на този автомобил. Дами и господа, това е кметът на Средногорово, който е винаги сред жителите на населеното място. Продължаваме напред и към следващото читалище. Това е читалището Хаджи Димитър в село Гънчево. Аплодисменти и за тях, където се намират едни от най-красивите полета с роза демасцена между Стара планина и Средна гора. Народно читалище Антон Страшигуров 1909 след в село Черганово. Здравейте и на вас! Ето ви и тях народно читалище Антон Страшигуров, които преминават пред Царица Роза и нашите официални гости. Надявам се усещате ароматът на роза демасцена. Ще го усетите и само след минути, защото отново ще имате Ансамбъл за народни песни и танци Искра с главен художествен ръководител Цветан Цочев. Пред вас декорират танцорите от Народно читалище Искра, ансамбъл Искра с ръководител господин Цочев, а те ще завият кръшни хора и ще дадат началото на истинското празненство много след малко. Цветан Цочев, част от почетните граждани на Казанлък, който води и тази част от представителните ансамбли на Казанлък. А природата ни дари с благодат. Бъдете здрави и нека съхраним духът на този великолепен празник. Заповядайте и през 2025 година. Честит празник, Казанлък! Благодарим на Царица Роза, на Делина Неделчева, нейните подгласнички Елена Николаева и Мариям Григорова за тяхното приветствие. Уважаеми дами и господа, това, което следва и надявам се да станете част от него, е най-дългото хоро, най-голямото хоро, което ознаменува и краят на фестивалното 121 шествие в долината на розите в Казанлък. И нека тук и малко и голямо, и хората от извън страните на България се хванат на това уникално хоро.
и нека да ги запленим към красотата на българския фолклор. Аплодисменти за фолклорен клуб пред Гостите от близо и далеч, които сте тук в тези невероятни празнични за България дни.